Костайото, аз съм Валката и днеска мой коментатор е Ринг. Този дет не си има клипове, ако го познавате. И ще ходим в мина, само да покажа някои неща, които направих. Значи първо ходих в мина, намерих слаймбал и всяки такива роди, поради причината за да направя тази система. Както виждате, тук в батбокса се събира power от соларните панели, те се свързват само през деня бачкат. И тук имам колкото си искам енергия в тези машини. You don't say. Да. И това е много яко. Вземам си компаса. Те иначе не искаш ходим в мина, защото ми трябва диаманти. Имам оранж. Добре, как се... Трябва да поканеш това. Добре, кога ще идваш? Как да поканиш вау? Тогава, утре понеже няма успея, защото съм на фризор, ще гледам бънка. Ще дойдеш у нас скоро. Така. Искам ти вляпнете да вятос. Кога да ми влезеш? То да ми влезеш в нета неща. Те иначе те си поправя кирка. То да ми влезеш в нета неща стане. Така нещо. Ама гато и не става. Това не е често. Той си използва две. Добре, това е много яка руда, както казвам. С нея може да се поправят лопати и всяки такива глупости. Взимам малко wood. Чао, 4 гъса. Ай, стига да запускат такъв блонгет. Това не е правилно. This is just wrong. Човек. И отивам в мина. Сериозно? Да. Само да кажа, ако се питате, защото и не съм снимал как го правя, защото беше много трудно, имам пред. Ходех на 3 пъти в мина, общо го правих за 2 часа някъде. Да, тук излях от мината. Сега ще отидем тук. Човек скоро начина много мисля пандаря, трябва да сте е баща от пише. В World of Warcraft ли? Да. Ама това е много. Ари, аз ще го изтегля, стига ме мънка. Да, ама още не казвам. Когато си влезеш, го си... Мрен. Търся диаманти. О, Руби. И набира само айрон. Не, Руби. Не, те са бият там. Трябва да гледаш всъщност епизодите, Яшка. Какви? Кой са били там? Това скелет са бият. Но ще ми е интересно кой ще победи. И защо са били? Защото аз съм готин и ги накарах да се бият взаимно. Отвратително момче. Единия не умря ли, бе? То снегър ме отсета. Тя е... 5 гъса. Всяко правиш, искаш лоу ли? Да. Не иска... Но... Трябва тъпа арена, искам лички.
Не... Какво? League of Legends ли цъкаш или World of Warcraft? World of Warcraft, бе. Мъка. Просто на тази версия, тази експанзия, дето аз съм. Wrath of the Lich King, главния бос е Lich King. Ай, стига бе, човек, не знаех. Той дори аз го знам, дет не играе World of Warcraft. Просто ти обяснявам в името на общата информация. Общото благо. Шалалалала. Казах шалалалала. Лалала, шалалала. Аладин, мадафак. Окей. О, някаква руда, която не знам какво прави. А, не знам, бе. И това е... Ураниум. Уродиум. Ураниум. Типа го уредиум. Така. Какво пък ще търси уродиум в Майнкрафт? Ураниум, бе. О, редстоун. За котиетос? Еми, в момента редстоун, не знам. Ценен, защото се правят повечето неща в теките. С него. Например. Еми, например, соларните системи повечето се правиха с него. И, например, тъпа за дъна на улица. Например, прът. Аладин. Ти си голям Аладин. Хип теста ти е Аладин. Аз в момента играя Аладин. Ама твоя хип тест е Аладин. Аре, толкова неща се случиха. Стъмнаха ме. Стъмнаха ме, Валко ще умря. Умря ли, бе? Да. Мале, колко си слаб. Виж, мачка. Еми, нали си бил много добър, може колко каха пък, колко нещо си. Ако ти скочат 10, какво ще направиш, бе? Ще бягам като пъзли. Ама га някакъв спами. Спамиш. Напиши на даката да не спами, защото в момента Ай! Написах му. Спам. Кажи му да не спами, бе. Ай, бе. Пиши му. Ой, тъподака, махай се. Разкарай се от тука. Чай Сашо. Не го добавя, бе. О, ще ураниум. Да го добавя ли? Не. Ще ми проваля видеото само. Струва видеото. Като Аладин. Като истински Аладин. След някой ми спами на лично. Тъподака. О, това не. Това е май Силвър. Шалалалала. Аз открих Силвър. Аз казах шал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 а. Аладин, мадафака. Казах шалалалалалала. Ках Аладин, мадафака. Аз казах шалалалалалалала. Явор, мадафака. Абе, компот. Какво си мислиш, че правиш, бе? Убийте то се. Избяга. Тъпия Аладин. Взимайте катапултите и дим да ваням. Имаме 30 лайна, 16 копър, 11 тин, 9 силвър. Купър, ле. Човек, как ти трябва да дойдеш на нас да ти покажа мода? Трябва да дадеш този продукт. Вече може да ти го дам. Стреля. Добре, за Бога не се стрелва. Каптен Тимо. Дори. Това е филма.
Ай, само за дънни улици. И е най-просто. Ша-ла-ла-ла-ла. Добре, той зомби що се запали в лавата? О, слаймове, слаймове! Бързо, бързо, Той бързо! намери слаймове. Ми не, тук ми се спалнат слаймове. Той даде ли нещо? Не. Дебил. О, той даде 2 слаймбала, перфектно. Дебил. Вече имам 6 слаймбала. Имам 6 слаймбал, дами и господа. Ара убийте този ненормален негър. Умре нещастно дет майки. Избяг. Ти Конека арена ли играеш? Батъл. Така се казва. Батъл. На World of Warcraft. Майко, мама слайм! Мас. Мама слайм! Гадже бе, аз не мога мини през вратата. Гадже дебилата. И не умира бе, силвър кирката ми ще се изхъби от нея. Ома още една мама слайм. Нямаше меч, бе. Меч бе. Човек, тук има колко мама слаймове. Ша-ла-ла-ла-ла. Човек, World ми стана много епик. Ша-ла-ла-ла-ла. Ала ти има да пъкана? Ще кърчи с меч. Аз съм готина, ти не си, ти не си. Някой да Фуя, много слайм балчета. да убие тези негри. Добре, слайм балчетата свършиха. И имаме 17 слайм бал. Да фуя. И за какво са ти? Ми не знам, ще пластики пистам най-вероятно. И за какво са ти стики пистани? Мога да прави някоя рецензна система. И за какво са ти редстоун системи? Не си интересен. И защо трябва да съм интересен? Да, и дънжън. И какво да кажа, дънжън без честове. Спреха ли ти това? Дънжън без честове. Това е най-якото нещо, което ми се е случило. Кофти. Човек стига да радиш. Епа, Видото е много мазно. Дънжън без честове. значи са спрели тук на мазно. Нова мазна. Какво да кажа, Аладин скарал. Това е много садната история. Имат слаймбал, няма... Аладинска история. Да, наистина. Този път съм съгласен с теб. Обаче, от хубавата страна попаднах в нова мина. От лошата страна намерих дънжън, който няма честове. Какво да кажа? Този урод може после да пращам да пратя линк за тези пичове, които ми следят клиповете. Омага. Аз ви гледам, прати ми линк. Че не си нямаш премиум профил. Имам премиум профил. Откъде мислиш, че имам скин тогава? Играеш с име. Не, Напред. яре. Си хич. Ти си пич. Да, аз съм пича. Публичното си. Ай. Къде е боса? Не виждам боса. Ето го боса. Говори с теб. А ето го. Оверлорд Агмар. Чагмар на тъп нищо. Моля. Така се казва боса на батъл, в който играе. Стига бяга, бе, нещастно момче. Аз взех ли с компаса, да.
Опа. Kill Аре, him. искам тъпи диаманти. Преки му тока, бе. Искам тъпи диаманти. Как така не искаш да питаме? Искам. Ти каза, че не искаш. Искам. Да, аз се върнах там, откъдето почвам, където ми е къщата гордо. Окей. Крипър ще да ме убие. Крипър ще уби къща. Не мене. Крипър ще уби къща. Ще уби тебе в къщата. Така ли? Не. Добре, почвам да копам надолу. Това клип се проточи, няма да го спира в него. Да, верно, ще почвам епизод 2.